търпение си иска за тая работа. Нищо друго. За никъде не трябва да бърза човек. Трябва да можеш да устискаш и на задръстване, и на чакане, на граници, в митници, в чакане да разтоварваш, да товариш, на всичко. Просто трябва да имаш търпение и здрави нерви, разбира се. Много здрави. Работя това, което ми достави удоволствие. Шофьорлък. Днес си тук, утре там. Всеки ден по нещо различно. Нищо не е едно и също на този път. Поне това ми допада като ежедневие. Имам детска снимка с дядо Мраз с точно такъв камион, дървена играчка. На камиона пише България. Дали това е причината да стана шофьор или не, нямам представа. Не мога да съм сигурен, но може би това да ми е било началния тласък за шофьорлък. Преди 30 години няма нищо общо с това, което карам в момента. Аз карам самолет, може да се каже. Старото си е старо. Съвременната технология е вече съвсем друга работа. На уния огледала външните ми пускам прозореца, навеждам си с електричката и се обръсвам за секунди, а сега няма и огледало. Трябва да тичам до бензиностанцията всяка сутрин. Казвам се Валентин Тазев и съм шофьор от 1985 година.